Отговори ли на това съобщение? Не. Чудесно. Сега сигурно те ненавиждат. А това, което каза на обяд? Какво ти стана? Пак прекали. Все прекаляваш. Вместо това трябваше да отидеш на разходка. Защо не можеш да си като вчера, продуктивен? И тази ябълка дори не е био. Нещо не ти е наред и другите го виждат. И какво да кажем за онова, което колегата каза вчера? Това съобщение да му помогнем. Беше чиста пасивна агресия. Имаше право да се ядосваш. Той винаги е такъв. Винаги с тон, винаги с хитрини, а ти само седеше там и кимаше като глупак. Трябваше да му го кажеш. Той по-умен ли е от нас? И забрави ли миналата година, когато му дадохме пари на заем, на благодарник? Чу ли това? Това беше барборкото в моята глава. Звучи ли ти познато?